Здравейте! В днешното видео ще ви представяме най-новото попълнение в продуктовата гама на Rams Diving и това е ролер хавайката на Rams. Нещо изключително ново и интересно на нашия пазар, с малко и принципът и на работа. Нека да започнем с корпуса. Корпусът е от две части по 100 см, елоксиран алуминиев, лазерно гравиран, с логото на Rams, изключително добри параметри под вода. Като неутрална плавателност, това не е запазена марка. Предната част на хавайското копие сме монтирали ръкохватка против приплъзване по цялата дължина, така че да имате възможност за добър контакт във всяка една позиция при зареждане на самото копие, дори когато ползвате без ръкавица. В съединителния елемент сме направили отвор, който чрез ДНМ е завързан единият край на ластик и по цялата дължина ластика слиза към основата на самото копие, където преминава през интегрирания ролков механизъм. Ластикът завършва от другата страна с една ръкохватка от паракорд, чрез която реално става и самото зареждане на самото копие. Нека да ви покажем как става и това. След като съберете двата съединителни елемента, черните, един към друг, едната ръка и поставяте на грипа или ръкохватката, а с другата прекарвате и слагате палеца през паракордата. И с движение, събиращи ръцете една към друга, копието е вече заредено. Много е лесно и приятно. Силата, която е необходима за зареждане, не е толкова голяма, както при другите модели. Това се дължи на ролковия механизъм. Винаги може да донатегнете и да доизтискате ластика на максимална позиция. Ето вижте как самия ластик обгръща самото копие, а изстрела, който се произвежда, е изключително мазен, приятен и далечен. Това е ролер хавайката. Моделът ще се предлага с един от двата върха, които са пред вас. Това е стандартният парализатор, но вече с легирана стомана и новият ни единичен връх с отваряща се контра. Повече информация ще откриете на нашия сайт ramsdiving.com.